Днес ще си говорим за трансформации и за други неща. Не знам дали чувате особени шум в залата. Това бръмчене е от трансформатор. И в главите на много от нас това бръмчене ражда идеи и стимулира до техните реализации. Сдружение Трансформатори се занимава от 2 години с проблемите на градската среда и се опитва да решава на така доста по-ниско ниво нещата, тъй като и общинските съветници, и политиците, всички вървят по калните улици на София. Както може би много от вас са забелязали, дома е уютен точно в детайлите. Там много от нас търсят уюта. Как можем да развием мъждясала гайка? Значи, с тази провокация благодарим на организаторите, които ни подпомогнаха. И тази занимарена двойка кашпи отпред, пред театъра, ние успяхме да превърнем в едни въртящи гайки с пейка ключ и с усилията на няколко колеги и момчета от организацията се получи това, което може да видите отвън. При минус 5 градуса и тъмно време резултата е налице. Надявам се на всички да ви харесва. Парко местата стават и за друго по-приятно нещо. В конкретния случай с колегите, по случай деня на екологията, решихме да озеленим едно парко място, за да може на тази натоварена улица пред Френския културен институт да се получи един оазис и в рамките на няколко дни хората да се събуват боси, да седят на мебели от рециклирани тубуси, като тези, които държите, и да работят на правец 16. Това последното не се получи, но виждате, няма място на тревата нощно време. Тази акция е в един асфалтиран двор, в дома Свети Константин, който за много нисък бюджет ни помолиха да направим игрище. Малко се повлякахме и освен стандартното игрище за волейбол, успяхме да нашарим целият асфалт с разни фигури, като голямо не се съди човече. За много от вас, които са имали нещо общо с университета по архитектура, строителство и геодезия, този вътрешен двор говори нещо. В деня на уъркшопа, който направихме заедно с студентите, двора се преобрази. Колко години никой не беше правил нищо с него и той пустее. За един ден, благодарение на ентусиазма на студентите, се превърна в едно поле за изява с най-различни инсталации, най-високата, която е тази палма. Тук е един проект, който е малко по-сериозен. Римска вила край Сердика, между 2 панелни блока в Хаджи Димитър, се оказа, че има цяло съкровище. Само, че не това, което е измеримо в пари, а в културно наследство. И трансформатори помогнаха на БАН, който беше спечелил проект по програма Култура, да организира работата на полето, доброволците и също така да анимира по някакъв начин културната ценност. На откриването направихме компот коктейл, тъй като много години това място се бе използвало само за варене на компоти. Ние се опитахме да подскажем, че преемственост може да има, но в крайна сметка това е паметник от национално значение. И разчитаме за напред общината така да го обгрижва по-сериозно. Уъркшопите са ни доста любима материя. За седмица на архитектурата организирахме уъркшоп Комунархия в Дружба 1, който колеги и студенти за 3-4 дни трябваше да анимират пак занимарени пространства в междублоковата среда. Ето това е на пазара, в един вътрешен коридор. Екипа се сети да въвлече в проекта си детска градина, която е наблизо, и съвместно организираха изложба за детски рисунки. Това е следващия екип, който
с палети. Палетите са ни болна тема, много любим материал. Леки, самоносещи се и рециклируеми. И решиха да направят една конструкция за сядане, тъй като има много места за игра в квартала, но няма елементарна инфраструктура, за да може да се използват адекватно. И по този начин малко да потикнат хората да спортуват повече, тъй като спорта свързва и поколения, и най-различни култури. Със съвсем елементарни средства се опитахме да подчертаем вратата, игрището. В крайна сметка целта не беше да се търси някаква устойчивост на решението, а самите архитекти, студенти да изпаднат в така по-пряк досег с проблемната среда. Практическите занимания много липсват в образованието по архитектура и други дизайнерски специалности и се надяваме с това да допринасяме за обществото, тъй като истинската архитектура се случва извън чертожната дъска, на полето с инвеститора, с гражданите. На тази игрушка друг екип направи малка градска ферма, която се радваше на страхотно внимание по време на изпълнението и показваха на малките дечица кое е спанак, кое е мащерка. Това пространство под естакадата, което винаги е мърляво и неподредено, всъщност скрие страшен потенциал и беше забелязано от друг екип, който с подръчни средства опита да приспособи едно от ъгълчетата там за кино и дори намериха оригинален надпис, който беше захвърлен някъде в кофите за смет. Тази акция е за един бездомник. За съжаление, те е една от неуспешните ни акции. Макар че вложихме доста така добро чувство в миналогодишните студове, минус 20 градуса, доколкото си спомням бяха, да направим убежище на човека, но в крайна сметка се оказа, че той не го е ползвал и експериментът беше неуспешен. Но в крайна сметка затова са експериментите да ни учат. Освен, има и успешна страна, защото използвахме наистина материали, които са подходящи и в духа на учелничеството. Винил има в тонове, мегатонове. Не знам дали може да си представите какво е производството на винил в световен мащаб. И този материал, след като бъде употребен един път, след това се захвърля или почва да се ползва така по случайни начини. И това е така една от идеите, които имаме, да заработваме най-различни възможности за рециклиране на винила. А за убежището е много подходящ, защото е перфектна хидроизолация. В крайна сметка тази къщичка повече и се радваха хората около нея, отколкото самия бездомник. Просто психиката им е съвсем различна. И трябва да си даваме сметка днес, когато говорим за дома, за тези хора, които наистина в момента не са в дом и въпреки всичко се нуждаят, може би, по-скоро от разбиране, отколкото от дом. Градът – общ дом. Как градът да ни бъде отличен? За целта опитахме да направим един проект, който се казва 6 за София. Идеята е всички ние да пишем шестица на града, защото града е такъв какъвто сме ние. 6 градски проблема, 6 студентски работилници, 6 екипа от български чуждестранни автори. И ето това е в кратък обзор. Единият модул е междублоково пространство, каквито ги има навсякъде и в голямо количество. Това е проблем, който ти първа би следвало да бъде
под вниманието ни, след като почваме да санираме всички сгради, трябва да мислим и за тяхната градска среда. Градските нужници, колкото и да не ни се налага да ги ползваме напоследък, те стоят занимарени. Ще разчитаме студентите със собствени сили да измислят нещо по-оригинално, тъй като очевидно в този формат те не действат при нашата психология. Реконструкция на Подлез е една от най-така предизвикателните задачи, как Подлез да бъде нещо повече от място за преминаване под улица, да привлича, дори да ти кара да преминеш оттам без да ти се налага, да му се предаде културна стойност и нова функция. За пример, не знам дали се вижда добре, но това е Подлезът пиано. Изкарал съм само снимки, за да видите в западноевропейска страна. Слагат на стълбите конструкция, която позволява, качвайки се и въобще стъпвайки по стъпалата, да издава звуци. И това тотално преобразява функционирането на Подлеза. А това е Подлез под Ботевградско шосе. Това е заподозрения Подлез, който съвместно с студентите и участниците в уоркшоп 6 за София ще ремонтираме. Град за възрастни е следващия модул на проекта ни. Искаме да направим града по-удобен, лесен за възрастните хора. Това не е свързано обязателно с инфраструктура. По-скоро си представяме работа съвместно с тях, да разбереме какви са им проблемите, какво искат и къде как общуват. Мобилно градско обзавеждане може би ви звучи абстрактно, но на колко от вас ви се искало в някоя полянка изведнъж да понесат със себе си един мобилен бар и няколко места за сядане. Това е задача повече дизайнерска, но се надяваме да ни бъде от полза. И стигаме до един от най-интересните модули на проекта – градска чешма. В София има над 50 градски чешми, които не работят. В вашите тубуси може да откриете нещо, което нарекахме натурален акт за собственост. И искаме да ви направим всички вас собственици на чешми. Защото когато човек има дадена собственост, някак си я обгрижва повече. А града, въпреки че би следвало всеки от нас да има идеална част от него, някак си не може да го приемаме като наша собственост. И затова ми се ще така хора, които имат възможност, имат средства или имат идеи, имат енергия, този акт, който намерят в тубуса си, той е за определена чешма, която не работи в момента. И ще се радваме, ако по някакъв начин се възползвате от тази мрежа, този нетворкинг с чешмите, събирате се, общувате помежду си и се опитвате да решавате конкретния проблем на конкретна чешма, защото където е текло, пак ще тече. И нещата се случват всъщност много лесно, когато хора инакомислещи се съберат. И надявам се този експеримент с чешмите да бъде по-успешен от експеримента ни с палатката за бездомника. Това, което може да направите, е първо да знаете, че каквото и да се прави с една чешма, това трябва да се съгласува с общинските власти. И също така, добре е да ангажирате специалисти, за да бъде максимално професионално това нещо. Говоря съвсем сериозно, защото ако вие не го направите, студентите, които ще се запишат в проекта, ще го направят, но те ще могат да направят максимум 2-3 чешми. Благодаря ви много за вниманието.